си мой подслон, сила и прибежище, сянката на крилете ти стоя. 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 Толкова сме прочетени наистина Твоето присъствие тази вечер. И Ти благодарим за небесният призив, който има за всеки един от нас. Благодаря Ти, Господи, че ни прави способни да устоим, да преодолеем, да победим всяко препятствие, всяко нещо, което идва срещу нас. Чрез Тебе, Господи, за Твоята слава. Алелуя. Ще завърша богослужението с този стих. Стойте така в Божието присъствие. 15 глава на Йоан 14 до 16 стих Исус казва: Вие сте ми приятели, ако вършите това, което ви заповядвам. Не ви наричам вече слуги, защото слугата не знае, що върши господаря му. А вас наричам приятели, защото ви казвам всичко, което съм чул от отца си. Вие не избрахте мене, но аз избрах вас. И ви определих да излезете в света и да принасяте плод и плодът ви да бъде траен. Така каквото и да поискате отца в мое име, той ще ви го даде. Амин. Ще завършим богослужението с тия стихове. Бог да ви благослови. Изключителна привилегия да служиме на Господ, да служиме на вас, да събираме заедно в присъствието на Господ. В неделя от 10:30 заповядайте пак. Четвъртък вече богослужението са от 6:30, не от 6 часа. Добре, Бог да ви благослови, обичаме ви.